Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост днес е Трайчо Трайков, Нова република, но и в качеството му на бивш министър на енергетиката, защото ще говорим за важни енергийни дела. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добър ден. А поканих ви основно заради вашата идея, че ние можем да намалим цената на газа, да получим милиарди, но преди това да ви попитам, какво според вас може да се крие за това, че прокуратурата разследва различни състави на държавния енергиен регулатор, така наречения КЕВР, а заради цената на газа? Възможно ли изобщо регулатора да прави някакви престъпления с цената на газа, да играе в нечия полза? Информацията е много оскъдна за това какво става там и затова е рисковано да се правят каквито и да е коментари. Не знам, нека видим какво ще кажат официално и тогава можем да имаме някакво мнение за какво става въобще дума. Да, аз съм сигурна, че информацията е оскъдна и аз самата търсих повече, но се учудвам, възможно ли е енергиен регулатор да вдига цени в полза на някого? Ако е за електричество, се сещам за кого може да бъде. Но ако е за газа, в чия полза може да бъде? Булгаргаз? Вижте, дейността на и съставянето на енергиен регулатор далеч не е перфектно. Според мен цялата система с политически квоти в съставянето му търпи критика. От друга страна пък има комисия за наблюдение на регулатора в Народното събрание, в предишното имаше. Кой ли не се опитва да контролира и упражнява нещо? Ако нещата се спазват, правилата се спазват, не би трябвало да има проблеми. Ако правилата не се спазват, проблеми може да има навсякъде. Добре, сега обаче по темата, по която ви така поканих, ви алармирате от известно време след решението на Еврокомисията за господстващото положение на Газпром в 8 страни, което стана известно. Да. И според вас, ние можем да си върнем 2 милиарда лева от Газпром, цитирам, нали, съвсем точно, и даже ги преразпределихте за пенсии. На какво основание решихте, че можем да си върнем тези пари? Вярно е, ние от Нова република буквално от същия ден, в който Еврокомисията излезе с тези заключения, започнахме да бием камбаната. То пък забеля съвпадна с предизборната кампания и останалите партии предпочетоха да игнорират темата, за да не ни подкрепят един вид в предизборната кампания. И едва когато минаха изборите, започна някакво движение по въпроса. За първи път аз всъщност видях, че нещо започва да се прави на срещата с служебния министър-председател Герджиков и неговия министър и председателя на БЕХ. Тя беше по ваша идея. Да, в началото на миналата седмица. След това ние изпратихме писма, предложихме да споделим информацията, да изготвим обща позиция с останалите десни и десноцентристски партии. Отзоваха се ГЕРБ, което е много добре, защото те... Вие се срещнахте и с Бойко Борисов, нали така? И той беше на срещата. Да, с господин Добрев, с госпожа Петкова. След това служебният премиер Герджиков покани бъдещия премиер Борисов с неговите експерти, а пък господин Борисов ме покани и мен. Така че поне от гледна точка на обмяна на информация и в някакъв смисъл публичностяване на процеса, напредък има и за мен това е първата голяма задача, която свършихме. И за да довършим на тази тема, трябва да е ясно, че преди становището на българското правителство да бъде изпратено в Брюксел в комисията, то трябва да бъде публично, така че достатъчно широк кръг и от политическата, и от експертната общност да изразят мнение по него. Веднага казвам, че становище, освен правителството, могат да изпращат и други заинтересовани страни. Например? Например, регулатора, например, всеки гражданин или организация, която смята, че е заинтересован от цените на газа. Това на практика може да бъде всеки от нас. И там трябва някаква експертност да съществува. Аз също съм заинтересована, но не знам как да ви помогна. Заинтересована сте, но комисията ще вземе предвид само тези становища, които са достатъчно сериозни, достатъчно експертни, отразяват достатъчно валиден интерес и от тази гледна точка най-съществено е това на правителството. Затова е важно какво ще е това на правителството. Сега няколко въпроси имам. Но вие ми задавате решение, въпроси, да означава ли автоматично промяна на условията? Решението на Еврокомисията означава ли, че непременно от него следва промяна на условията и на цените по-точно? От решението на комисията, така както ги е предложило Газпром, следва непременно прилагане на предложенията, направени от Газпром.
А пък аз смятам, и както виждам и в правителството смятат, и други хора смятат, че нашите интереси са по-широки от това, което предлага Газпром. И за това е целият дебат, всъщност. Нещата са доста технически и юридически сложни, но най-общо мога да разделя темите на две. Това какво ще представлява газовия пазар в България от сега нататък и това как сме били ощетени от сега назад в годините. И когато говорим за възможно намаляване на цената на газа, аз имам предвид и двете неща. Защото ако сметнем колко сме надплатили, значи комисията констатира в своите заключения, че Газпром има господстващо положение в 8 страни, да. Между които и България. И тези страни са надплатили значителни количества, значителна сума пари поради злоупотреба. Това записано ли, че сме надплатили? Да. Записано, добре. Платени са значително по-големи количества финансови средства поради вероятна злоупотреба, така не е мой израза на комисията, вероятна злоупотреба с господстващо положение. И сега, ако сметнем назад в годините, примерно ако сметнем от 11-та година насам, сме надплатили, ако се сравним с западноевропейски репери, вероятно около 1 милиард лева. Ако се върнем до 2005-та назад, сме надплатили около 3 милиарда. И ако вземем тази сума и я разпределим в следващите 5 години, например, като допълнителна отстъпка, ето откъде може да дойде, например, значително намаляване на цените. Тоест, вие не казвате, че Газпром ще даде 3 милиарда или 1 милиард, а по-скоро те да бъдат прихванати като в бъдещите цени. Така това са технически подробности. Давам пример. Така. Въпросът обаче е друг. По процедурата, която комисията сега е започнала, тя не е свързана с налагане на финансови санкции. Защото ако тя наложи финансови санкции на Газпром, това означава, че тя ги признава за виновни. И тогава ние, като пострадала страна, автоматично имаме право да си поискаме тези надплатени средства. Комисията обаче е тръгнала по друг път. Не да ги глобява, а да иска от тях ангажименти, че от сега нататък нещата няма да стоят по този начин. И ето тук е дилемата пред всички правителства на тези 8 страни. Те дали ще приемат този подход на комисията или ще искат друг. И възможно ли е това нещо да бъде променено? Реакциите са различни. Например, Чехия, Полша, Чехия, Словакия и Унгария казват, че общо взето нямат претенции към нещата, така както се случват в момента. Докато Полша и Балтийските републики, най-вече Полша, те искат въобще да няма такива ангажименти и договорки, искат Газпром да бъде глобен и те да си искат след това компенсации. Българското правителство все още не се е определило, но това, което виждам, че се оформя като становище, то е да не се занимаваме с миналото, което означава, че автоматично отписваме 3 милиарда. За тези пари забравяме, защото в предложенията на Газпром пише, че за следващите 8 години страните се договарят, че няма да повдигат въпроси извън обхвата на този документ. И за това са предложих в правителството да търси някакъв среден подход, в който приемаме и подкрепяме подхода на позицията такъв какъвто е, но искаме Газпром да поеме ангажимент по някакъв начин да даде допълнителна отстъпка от реперната цена, която да ни компенсира в някакъв степен за надплатените количества. Това е казано така много общо и много непрофесионално. Експертите, които ме слушат, вероятно ще имат 52 забележки за начина, по който обясняваме. Да, но те са 52 експерти, които ни слушат, а ни слуша една огромна аудитория, многомилионна. Така че говорете за повечето хора, да ви разберат. Какво можем да получим? По-ниски цени на газ, ако говорим. По-ниски е едното нещо. В момента цената на българския газ е свързана с така наречения нефтен индекс. Тоест, и дори не с нефта, а с мазута и газиола, което е още по-странно, така изчанчено. Мисля, че в наш интерес е, така както се случва в цяла Европа, вече над 55% от ценообразуването на газа в Европа е свързано не с нефтения индекс, а с така наречения спотов пазар. Тоест количества газ, които си се търгуват като количества газ на принципа на търсенето и предлагането. И този пазар понякога върви в съвсем различни посоки от пазара на нефта. Затова,
А нашия пък е 100% привързан към мазута и газиола. Затова аз и не само аз и хора от ГЕРБ и от правителството смятат, че в нашата формула е добре да вкараме не само нефт, а и спотов пазар. Само че за да стане това, трябва да се отвори ценовата формула. А за да се отвори ценовата формула, трябва да се отвори договора за предоговаряне. А в предложенията на Газпром пише, че те не искат договора да се отваря. Те казват, даваме ви конкретни предложения, например забрана за препродажба на газ. И след като вие ги приемете, ние в 10-седмичен срок автоматично ще коригираме тези клаузи, които сме ви предложили и ще ви уведомим. Тоест, това ви го давам като пример за юридическите тънкости. Тоест, не става дума за никакво предоговаряне, става дума за едностранни ангажименти от страна на Газпром и ако ние ги приемем, това е което получаваме. А нищо повече, нищо по-малко. А те кога са дошли тези предложения на Газпром, господин Трайков? След решението на Еврокомисията ли са дошли тези предложения на Газпром? Важното е, че те бяха обявени за коментари от заинтересованите страни като България от комисията на 13 март. Бяха публикувани на 16 март официално и от тогава текат 7-те седмици, които изтичат на 4 май. И какво се случва след 4 май? Край. Приключваме ли? След 4 май комисията, въз основа на получените коментари, преценява доколко те са сериозни, солидни, променя нещо в това, което смята да направи в сделката, променя малко, променя много, тя преценява. Има и един съвещателен съвет с шефовете на антимонополните комисии в всички 28 европейски страни, членки на Европейския съюз, включително КЗК от България. И след това комисията сключва сделка с Газпром. Добре. Или ги глобява, ако избере другия път. На финала да обобщим обаче. Първо, служебното правителство започнало ли е работа по това нещо, тъй като срока изтича след една седмица? Има ли нещо вече готово, нещо изработено, нещо написано? Започнало е работа. Дори работата в някакъв смисъл като написан материал е свършено. За мен беше важно и се радвам, че се разбраха ГЕРБ и служебното правителство да има изслушване в Народното събрание и то не в петък, още утре на служебния министър на енергетиката, където всички парламентарно представени политически сили да си кажат мнението по очертаващото се становище. А аз смятам, Нова република смята и партиите, с които говорим, смятаме, че преди да бъде изпратено българското становище, то трябва да бъде направено публично. Преди да се реши, преди да се одобри, преди да се изпрати, а не след това. Сега важно е тук какво каза Бойко Борисов на вашата среща. Защото вие знаете, че нали, той след една седмица ще стане премиер. Той какво поели този ангажимент да бъде публично? На първо време ще бъде изслушването утре на служебния министър. И след това мисля, че естествено всичко да стане публично достояние преди взимането на решението и изпращането. На еднакво мнение ли сте с експертите на ГЕРБ, Петкова, Добрев? Има точки, по които сме на едно мнение, точки, по които се различаваме малко и такива, по които се различаваме много. А Борисов защо ви покани на тази среща? Предполагам, че защото ние активно повдигнахме темата от Нова република и призовахме за многостранен диалог. Стопли ли сте си отношенията, явно? Всичко беше изцяло в контекста на този въпрос, на нищо останало. Благодаря ви за този разговор. Yes.